На здравейте, фенове на бодибилдинга. Това е по-добрия канал за бодибилдинг, Abnormal Podcast. Естествено, тук разнищваме всички тайни в бодибилдинга и не само. За момента ще наблегнем на бодибилдинга, тъй като наближава най-голямото събитие в фитнес индустрията, именно Мистер Олимпия. Имаме двама състезатели, т.е. един състезател, който ще успее тази година да участва на този международен форум. Другия ще вземе квота съвсем скоро. За наша най-голяма радост, ние се намираме в Димитровград и нашът домакин е Добри Делев, който е първият българин, стъпил на тази сцена. Редно е да благодарим на спонсорите, благодарение на които нашето пътуване и гостуването по различни фитнес зали и градове е възможно. На първо място Техномикс, Фитнес 1, благодарение на сътрудничеството ни с Боян Савчев и неговия сайт www.tribulus-bulgarian.com. Тези пътувания са възможни, естествено и сайта Густо с различни хранителни продукти. Искам да ви препоръчам зехтина, който предлагат. Посетете сайта и проверете. Имаме промокод в Озон и в лепенки за болка. Това е положението. Всеки страда от някакви болки. Благодарим и на всички, които подкрепяте, споделяте и коментирате видеята. Било с добро, било с лошо. Всяка критика ние гледаме да вземем най-доброто и да предложим най-доброто на вас. Мистер Олимпия, световен форум, който промени фитнес индустрията от доста години. И това е събитието, това е състезанието, което независимо от наградния фонд мотивира всички състезатели да се стремят към тази сцена. Добре е първият българин, който успя да стигне до там след доста години упорита работа. Коя година беше първата Олимпия? 2015-та беше първата, 2016-та втората. Какво е усещането за първи път българин да стъпи на тази сцена? Беше направо нереално. Допреди това никой не можеше да се помисли българин да отиде. Защо напознава състезание? Ти тогава работеше с Чат Никълс вече. Чат Никълс работих вече, да. Допреди това само Христомир беше участвал в ново състезание. Беше се класирал там. 7-8, не знам точно кой. И това беше. Всичко там, което трябваше да се пробива. Да се разкъртва. Трябваше аз да го правя. Не беше никак лесно. Колко състезания направи преди да вземеш квалификация? Ами, не съм ги борил да ти кажа, може би 6 или 7. Сравнително бързо отидах, понеже реално на третата година след като взех професионална карта отидах. Всяка година правих по две. Три години със сега. Значи третата година вече бях там. 2013-та взех карта, 2014-2015-та вече бях там. Препоръчвам ви протеинов шоколад с лешници, с тевия, без палмово масло, без глутен и без ГМО. Фина лешникова паста с добавено какао на прах и 23% матричен протеин. Посетете сайта GustoBG или открийте продуктите на Сесини в големите вериги супермаркети в цялата страна. Годината преди да отидеш, кое ти беше най-трудното състезание? Ам всички състезания при това бяха трудни, защото, както ти казах, трябваше сам да пробивам на професионалната сцена и всички състезания при това... Имаш предвид, че политиката в спорта има, нали? Да, ново лице, да. Трудно може да... Трудно. Да пробие. Още първата година, ако трябва да съм честен, не 2013, 2014 на дебюта, не бях добра форма, понеже тогава бях паднал и с мотора и имах проблем с подготовката. Трудно се готвях. Но на 2014-та вече се готвех с Чат и мисля, че една от най-добрите ми кондиции може би е била тогава. Тогава се класирах трети в Англия. Четвърти всъщност, не трети, а четвърти в Англия, като по мое мнение и по мнението на доста хора, които бях там, трябваше да съм доста по-напред. Да. Интересно беше тогава победителят дойде, той се снима с мен. Един кореец беше станал пръв, доста по-малък. Ама те си имат политика там. И то Корея специално го направиха тогава, за да мога да...
печелят пазара в азиатските страни, да. Ти знаеш какво е. Което е огромен пазар, между другото. Да. Тук съм извадил една снимка с... Едуардо Корея. Да. Много добър състезател. Да. По мое мнение, на предната година тази снимка, 2015-та, значи 2014-та, мисля, че беше... Той се класира втори. По мое мнение, тази ще е пръв даже. Флекс Луис да. Беше станал пръв. Аз като цяло, освен най-широк гръб от заря и двоен бицепс отзад, другите ползи, мисля, че му изимаше всичките Ердоардо Корея, като ти се запознат и знаеш каква кондиция показва той, да. Доста над всички останали. Флекс Луис е доста по-гладичек в гърдите, в рамената, в ръцете. Нали, има обема, но няма тази сепарация, тази твърдост. Може би при Флекс специално готелса и задните бедра така... Това му беше силата. Да, му беше силата. Това му беше което... силата и с това го бутаха. Да ти кажа, общо взето... Ако трябва да ги сравним с сегашния мистер Олимпия Дерек Лансфорд, подобно положение. Дерек се промени последните години. Защото встречните ползи на мен въобще не ми харесват. И на Флекс Луис, и на Дерек Лансфорд. Много е глава костра. А какво мислиш тогава за състезанията, когато Хади беше в 212 с Флекс Луис? Първо място за Хади безапелационно. Това беше обер, полен. Колкото да не разбираш от културизъм, дори да го покажеш на хора, които не се сещат от това, ще знаят кой е първия. Политиката... Политика. Хари се беше абсолютно за пръв. Те тогава не го допуснаха. Той нямаше виза да отиде на Олимпия и участва на някакво състезание. В Япония да, ли беше? В Япония мисля, че беше и стана втори. Трябваше да е пръв. Къде беше това, тази Олимпия 2015, където ти Вегас. Участва в Вегас? Двете години бяха в Вегас. Това беше преди COVID-а и още не бяха преместили Олимпиите по Тампа. Силиконовата долина. Да. Какво е? Кац на летището, някой посрещна ли те? Какво се случва там? Това е много трудно живяване беше, понеже беше много трудно да влезне в категорията и полетът беше около 20 на часа общо събрано. И аз по време на полета се носех храна, издържах. Всичко беше точно в момента, в който слезнах и трябваше да се готвя храната за следващите 5 дена. Стана проблем, защото аз, нали, Лари, тогавашния ми спонсор, той тогава не беше спонсор, но приятел. Той ми беше запазил хотел с кухня, къде да се готви, нали. Всичко бяхме се погрижили. Първото нещо след слизането беше да отпинем през магазина да купим цялата храна, която трябва. Обаче, когато отидем в хотела, той добре има котлон, но има един котлон. И на един котлон да трябва да сготвиш 3 кг риба, 2 кг телешко, 3 кг пилешко, ориз 2 кг, броколи отделно. Смятай колко готвене е било и то проблем беше, че при слизането първото нещо, което трябваше да правя, не е да се грижа за храна, а да ида в котелствата стая да правя кардио. Защото ти знаеш, че от полета се задържа вода. Да. Сега аз не съм ял вредни работи, носих си каквото трябва, но пак трябва да се прави кардио. И какво кардио правите? След 20 няколко часа не правих. Не правих. Пазарувах и готвих общо дето около 4 часа. Много тежко. Много тежко. Защото аз не съм спал по пътя. И преди да тръгна съм правил кардио, такъв приятел, да мога да махна водата. Беше кошмар. Колко дни имаше тогава до сцена? 4 дена. 4 дена преди това отидах. Те хотелът ти го осигуряват от състезанието. Но имаш право на 3 нощувки. Реално аз се наех друга стая да мога да се изготвя там. Да. Защото тези, които ги осигуряват, те нямат друг хотел. Друг хотел, трябваше да се правят тренировки, да се готви, беше ужас, кошмар. Много трудно и аз много трудно влезнах и в категорията. Правих едни сауни пак по 2 часа, по 3 часа. 2 часа само? Да. А това в хотела? В хотела вече. Това вече колко, в хотела на Олимпия. Колко беше над категория? Ами, винаги съм бил около 2 кг над това. В най-добрия случай. Пак. Най-добрия случай, си... да. Един ден преди. И проблема Кантар на Олимпията си... беше, проблема на Олимпията е, че Кантара е предния ден. И когато се обеззвониш, минаваш Кантара, но след това имаш един ден, ден и нещо, който ти вече са бил обеззвонен. И ако вкараш малко повече вода и задържаш, да. И става много сложно. И тогава карах по една чашка вода на хранене, просто за да се освоява върхидрат. По 200 мл само. Беше доста изтурмозащо и даже
помня, че на кантара бях единствения, който свали всичките дрехи, за да мога да мина, и бях точно 211.9. 211.9. Без чорапи, само по-бански. Да, само по-бански. Да, без чорапи. Махал само обици, пръстени и всичко. Верно. Само да мога да влезна. Голям кошмар ти е 212 паунда. А после самото състезание, организацията отзад. Там всичко е на ниво. Там всичко е на ниво, хората са погрижили. Има си на отзади направо като фитнес зала, където си помпиш, посрещат. Имаше ли някой отзад или? Всички са отзади. 212. Да, не имам предвид някой от с тебе, който е да ти. Приятел не е, но аз се запознах с една жена, която ми правеше банските, тя ми ги правеше без пари. Тя се познаваше с Синтия Джеймс, другата, която прави бански там, известната. И тя каза, ако имаш нужда от нещо, обажай се на нея, тя ще помага. И тогава бях се посплескал малко при сцената. Тя ми свърши работа, да не си мини сладки работи, да хапна малко бомбончета, такива тик-так, мик-так и такива неща. Малко да позаредя преди да излезна. Тя ми свърши работа. Как се класира ти тогава на тая Олимпия? На първото състезание бях 16. 16, като те класирането са до 15. До 15. 15 и 16 всички останали. Да. Реално бяхме 5 човека или колко бяхме с 16 места, да, всичките. Как ще сравниш тогава състезателите с момента? Да ти кажа, не виждам голямо развитие. Като качество. Даже може би викаш. Даже мисля, че назадват. И Open категорията, и 212. От тогава на Open първи беше Фил Хийт. И то, когато беше още як. Преди да започна да се разваля формата, страхотен беше. Рами още тогава беше 5 или 6, 7 се класира, по-назад беше. Не беше докарал тази кондиция. Аз ти казах и за Брендан Къри. Първи беше Фил Хийт. Не, в 212. Флекс Люис. Флекс Люис. Да. И от него не бях впечатлен изобщо. Едно е да ги гледаш на снимките. Да. И няма това мотивира ли тази мисъл такъв, че като виждаш, че си на даже единствено ли кондицията може би е нещо, което ти трябва. Това мотивира ли те? Мотивирам аз тогава. То не аз. Чат реално след създанието питал на съдиите какво трябва да подобряваме. Мисля, че точно Стив Ламбергър, главният съдия, е питал какво точно трябва да правим. Той казал презентацията. Позивно. Усмивката. Да, презентацията. Не знам точно какво значи това, нали? Презентацията е казал, което е добре, нали, защото нали, другото останалото съм го свършил като работа. Което беше добре. Презентация. Ами иска си работа всяко едно нещо. Ти знаеш, когато на професионално ниво, особено всеки един детайл е спипан. И това исках да ти кажа. Когато ги гледах отзади Флекс Люис и останалите, останах доста разочарован. Когато са до теб и ги виждаш какви са, как изглеждат, виждаш слаби групи, виждаш всичко, виждаш, че нищо особено не са. На снимките излиза друго. Значи може би наистина има тънкости в презентацията, които скриват слабите места. Сега аз съм ги разучил от тия неща, но това е един такъв процес, където трябва постоянно да го правиш. Трябва да речем последните 2 месеца, всеки ден да си имаш време по половин час, който да се позираш, да гледат. Доста се подценява. Подценява се доста, дава на професионално ниво. Тук последните 1-2 години обръщам внимание на това нещо. Аз имах и някои проблеми с някои пози. Полуправих и последните 2 години мисля, че ги изгладих и тях. Ама е много трудно, когато трябва да се съчетаваш и тренировки, и работа, и зала, и работа, и семейство, и да отделиш време за позинг. Състезатели, примерно, които те първо излизат и прохождат, нали, по тези състезания, позинга си го оставят за последните 2 дни. И аз така правих преди. И аз така правих и грешка. Намираме се във Варна, на булевард 8 Приморски полк 78, където може да намерите фирменния магазин на Фитнес 1, нашите партньори, благодарение на които турнето и обиколката по градовете ни е възможна. Фитнес 1 в град Варна. С промокод Abnormal получавате някаква отстъпка за най-опитните, след като завършите поръчката си, ще разберете каква е тя. И обратно към видеото. Сега, на то. А пък при жените, според мен, позинга е още по-важен. Там е още по-важен. Там още по-важен. Какво време според теб трябва да се отделя за позинга и колко трябва да почне по-рано? Поне половин час на ден.
Колко преди сцената? Месец? Поне два месеца преди това. Два месеца преди това. По половин час. Аз по себе се съдя, понеже ти когато тренираш, когато имаш два пъти кардио, тренировка отделно, готвене, ядене, и нали аз имам и семейство, деца, и то не остава никакво време за, за позинг. И общо дето не ти остава време да се гледаш в огледалото. И когато трябва да се показваш, то е нещо ново това. Хората си мислят, че културистите по цял ден ходят голи. Ти те първа почваш си... Ти те първа, да. Ти ги имаш мускулите, обаче те първа трябва да ги правиш. И то не е само да ги правиш, но ти трябва да ги заучиш, да ги правиш перфектно, без огледало. Което е доста сложно. И да спреш, да задържаш, и да дишането да контролираш. Да, да, да. Да, точно така. То, ти добре поясни, че дишането е много важно, понеже тези снимки, които ги показват на хората, където им са подути коремите, те са точно вследствие на това да се поемат въздух между позите. Което е нормално, нали, на толкова стягане, нормално да се вземеш въздух. Защото който не е стягал цялото тяло, нали, от пръстите на краката до нагоре до ушите, не знае колко е изморително. Много е трудно да едновременно да стегнеш максимално мускули по тялото, да задържиш дишането и то няма как да го спреш това дишане. Ти трябва да задържиш едно повърхностно дишане, така че да този мускул, докато е стегнат, да има кислород. Защото в един момент, освен да почнеш да се натварваш сърцето и да почнеш да се потиш, формата ти ще почне да се разваля. Трябва да издържаш спокоен. Дишането, трябва да издържаш спокоен. Ако не дишаш, нали, примерно, ако задържаш дишането, докато си на поза, въобще не дишаш, след петата поза ще препаднеш. Да. Или ще почнеш да дишаш повече, да, и няма да можеш да старията, ще се издуи малко и ще отидеш назад веднага като класиране. Много са тънки детайлите, нали, така като гледаш на снимка, изглежда просто, но когато трябва ти да го направиш, доста е сложно. Колко време беше цялото състезание? Защото една година подготовка, зор, и излизаш за 5 минути на сцената и... Не, общо, взето да. Около 5-10 минути. Около 5-10 минути, като ти като непознато лице, ти кажа, не те е викат много сравнително, да. Седиш като... Те, не знам какъв да си извънземе някакъв, че да викнат. Те се знаят кои са фаворитите от предната година и ги викат да ги видят. Някой дори да не е форма, те пак ще го викнат, за да го видят. Вече, ако не е форма, тогава ще го махнат назад. Ама това първото повикване, което ти знаеш, че е най-важно винаги. Това си е топ 6, да речем. След това е да пробиш, ти ще пробиш вече 6-7, 8, да речем, или 5-6-7, колкото е си добър. Трудно е. И мина състезанието. Мина състезанието. Цялата церемония там, това е след това after party, GGBG. Аз се радвах. After party-то беше много готино изживяване, защото ти знаеш, че толкова време диета, аз изкарах 2-3 месеца подготовка на създанието. Диета и ти притеснение, кантари, глупости и така нататък. После изкарах още 2 месеца в Олимпия, общо взето 5 месеца не се бяха събрали, да бях ял веднъж, мисля, че така, да, след победата се бях апнал веднъж и това беше. 5 месеца беше ужаса. Там на това партия имаше абсолютно всичко от до. Така са постарали там. И то е готино, защото нали само вие сте там. Всеки човек има право на един VIP пропуск с някой да дойде с него и толкова. Всички останали. И там са и всякакви легенди стари, нали, Флек Сувър, Шон Рей, всички те се ходят там да се срещат с другите. Какво впечатление ти направи тогава? Смисъл, такъв, че... Беше много готино ти кажа, защото всички държат вече приятелски. Когато влезеш още, те Шон Рей и Самир Бану дойдаха да се здрависват, като влезахме аз. Да. Не знам, знаят ли кой съм, но изглеждаха се едно знаят. Щом си там, значи си от тяхната партия. Беше готино много, да. Много значи готино, си в братството, така да се кажа. Ти още като вземеш квалификация или като победиш, всъщност, ти вече знаеш, че си един от тях. А дори да не победиш всички останали, знаеш, че си един от тях. Когато се берете на едно място е друго. Друго е, да. Успя ли да разговаряш с... Аз бях сърмежил, да ти кажа, не хорих много да карам, пък бях и гварен. Викаш и върху до приказки. Да, хапна пина и гледаш отстрани хвоста. Да. Но така сега, след следващата година пак... И какво викаш, аз ще ви покажа сега, ще видите ви какво става. Да, да. Ковчето при мен беше, че както ти казах, аз още както съм взел профи карта, влизам трудно в тази категория. И реално нямах възможност да качвам мускули и да се развивам нагоре. Трябваше да хоря да обработваш. Трябваше да хоря в отворената категория, още от самото начало. Защото профи карта, когато взех още преди да ставам професионалист, аз бях пак 98 кг. Значи още по-тежък съм бил. Да.
212-96 кг. Аз се на Опана направих две състезания, където изглеждах много добре спрямо всички останали. Не ти дават шанс. Искат, може би, да направиш 4-5 състезания подред, да могат да те видят. Дарема, да, това са сериозни разходи. Разходи, да, време. Защото, нали, пари да ги имаш, като нямаш време. Времето е по-ценен ресурс от парите. Защото сега някой, аз като им казвам, че последно време, нали, не се състезавам, те като давай, ти какво ще харчиш пари, към не са парите проблем. Проблема е времето. Когато имаш деца, когато имаш други работи, които са по-важни от това, няма как. Каква ти е прогнозата сега за... Сега ще покажем тук всички, които са взели квалификации. Ти, ако си забелязал, винаги прогнозите се правят на базата на предните олимпии, които са били, да. И ми дали, ама те минаха и доста състезания. Минаха, да. Хората се развиват и по принцип, Джак, като правиш прогноза, винаги накрая става друго. Забелязал ли си? Няма има значение. Някоя изненада винаги. Е, има то. Черен кон, както казват. Сега ние ще направим твоята класация и след две седмици, като излезе Олимпията, ще кажем, ето, ако бяхте заложили сега тук по коефициент 1 към 200, по 1000 лева, щяхте да сте вече с по 20 000 напред. Откъде ще ги почнем? Отзад напред или? Ми, първо трябва да почнем отпред назад, според мен. Както се е, ето ги тук сега. Дерек, Хади, Самсон, Андрио, Рафа, той е даже Мартин, не го знам кой е, Ник Уолкър, Лабрада, тук познато име е Ким, Брандън Къри, Уилям Бонък, тук доста резерви имам. Той мисля, че не отиде, то май не заяви за така или иначе. Така, Дерек Лансфорд ни е като стари махлянски клюкарки, ще си разглеждаме инстаграма и ще си коментираме сега какво се случва, но най-активен в момента това, което качва по мрежите е Дерек. Другите не са чак толкова. Но... Аз ще бъда честен с тебе, Дерек никога не съм му харесал. Той беше първо на 212 паунда, там беше, мисля, че от първия път стана трети. Доста беше с... четвърти, от първия път стана? От първия път мисля, че стана трети. Той с Мат Янсен работеше дълго време. Да, началото да. Да. И... Хубав гръб има, хубава V форма, тук въобще няма, нали, какво да говорим. Но винаги ме бил гладък. От кръста нагоре. Гърдите винаги са били слаби, рамена, ръце. Сега тази година мисля, че е дръпнал. И поради някаква причина, както ти казах, още от самото начало си го лансират това. Може би, защото е бял американец. Да, американец първо. Сега някакво да се лъжим. Те се търсят бял американец, дето да си го бутат. Симпатяга. Християнин със семейство и така нататък. Да. Те за тях са много важни тия работи. Въпреки, че според мен не би трябвало да е така. Защото спорта, нали? Те се търсят лице. Нормално да трябва да е порядъчен човек, ама крайна сметка, нали, не е това състезанието. Те това може би и заради това Кай Грин никога не спечели. Точно за това. Точно аз това си мисля. Че, нали, имаше там информация, че е бил на повикване, че прави участни партията с танци, жигово и така нататък. Да. Но гледай тук сега какво ще покаже Дерек. Дерек в гръб е много добър. Задни ведра, то няма се гръб види. Гръб е много добър. Краката му и гърба му са много добре. Но тук гледай, прави такова изолирано, изолирана контракция. Изометрични стягане. И задържа постоянно. Mm-hmm. Той тук задно бедро му е прави. Да, да, се стягат. Аз предполагам, че стане пак той проф. Ако питаш мене за пристрастие, аз мисля, че Хари е по-добър. Хари доста по-детайлен нагоре, не отстъпва по нищо в краката. Малко по-широка му е талията обаче. Може би да, но е по-релефен в талият. Дерек има много слава, не знам дали се обърна внимание. Хари отзад в гърба някакси не... Има много мускули, обаче някакси няма е тая плътност. Да речем, че Дерек е по-добър там. Да. Дерек е по-добър там. Готело са специално, някакси седи по-добре. Готело са задното бедро са му по-хубави. Да речем, че двете пози задните ги взема. Но отпред стои гладък и в страничните пози също. То не, че Хади е страшен отстрани. И той горната част не е чак толкова обемен. Те и двамата състезатели са бивши 212 състезатели. Да, да. Реално са не повече от 105-6 кг, 107 на сцената. Мислиш? Не повече. Гаранция.
Гаранция. Не повече от 106-107. Само че са малко по-ниски, двамата са под 1,70. Имало това, че големи, по-високите състезатели почти изчезнаха от, от Олимпия. Що трябва много се качват мускули, да. Последно време няма Самсон, мисля. Самсон и Андрю Джак. Не знам той колко висок е и Андрю Джак, ама да. Ай, тук е пръвно Хади. Такава обработка в краката, когато има Хари, друг няма никой. Отпред. Бая е покачил и той. Дерек има дълбочина, но няма такива детайли в краката. Иначе Дерек също има много добри крака отпред. Самсон и той е доста по-добри. Самсон, да, той също дръпна. Той има доста по-голяма мускулна маса, носи като тегло. Но мисля, че е по-висок. Иначе и той запази много хубава талия. Тук е много добре. 4 седмици при това пише, формата му е много добра. Той откакто нещо, нали, имаше някакъв скандал с Милош. Спря... В момента не се подготвя с него май, нали? Не, вече с да работи с жена си. Де факто тя и тя е бивша състезателка. И тя по-скоро пое подготовката му, така да се каже. Има подобрение между другото. Има подобрение. Масата имаше. Мисля, че имаше нужда и той от обработка в глутеуса отзад. Долу, то просто фибрите на седалището му не са толкова дълбоки. Това е генетика, не е до тренировка толкова. Няма как да го подобри това според теб. Не, няма. Ей, я гледай телевизора, бе. И кафе машини, и хладилници, фурни, котлони, тегане, светленки. Още не си разбрал къде съм? Техномикс на Симеонско шосе 74. Експресни доставки. От вчера за днес. Къде го има това? Айде заповядайте. Единственият вариант е да си излезе максимално изпилен. И по-лек съответно. И по-лек съответно, да. Което не мислиш, че е загуба. Не мислиш, че е загуба. Те са сходни с Андрю Джак. В сравнение с предната година, може би. Андрю съм го извадил и него. Това е месец преди това. Чакай да видя къде беше. Това са нашите. Кой е тук? Айде. Андрю Джак на последното състезание. Андрю ми харесва, да, че той прави доста добра промяна на състезание. И миналата година беше така. Много сила гледам, че има този човек. И тук на последното състезание, къде беше, пак се виждаше, че се е подобрил доста. Той имаше проблеми в тези гръбните ползи малко. И в страничните, в самото позиране, сега на последното състезание видях, че добре ги прави вече. Знам се, той... Бързаше ги малко преди това, сменяше ги доста бързо. Като ги правиш, с сега Джордж Фара излезе първата година като подготовка. А сега не знам с кой работи. Да ти кажа, аз мисля, че има шанс за тройката всякак. Мислиш ли? Да. Дерек, още лекичко тъне е още отстрани. Имаш преди, че, мисля, че трето, четвърто място ще е вместо Самсон и Андрю. Самсон и Андрю, да. Не знам, и Ник Уокър е доста добре. Ама той е кофти като генетик. Само мускулатурата му е страхотна, кондицията е прави много добре. Той мисля, че като кондиция е един от топ 3 гаранции. Като кондиция. Но самата му структура, поне специално на мен, не ми е много симпатична. И на мен също не ми харесва особено. Той е последната Олимпия, няколко дни преди това някакво разкъсване още в задното ведро. Да. И не можа да излезе. Те разширени вени, нещо... Да, но кофти. Той мисля, че махна част, едната се опита да я махне, а те май пак му излезнаха. Еми те няма как. Да, дори да махнеш някой от разширените вени, те ще излязат пак на ново. Като маса, той мисля, че е най-голям от всички. Краката нещо му танеят, човек. В сравнение с Хади и с няма Самсон. Няма тези детайли по краката. Иначе като маса ми изглежда, че ги има, но няма ги тези детайли. Да. И Дерек е по-дълбок в краката. И Хади е по-детайлен, по-дълбок. Този е по-голям в рамените, в ръцете, гаранция. Кръстът нагоре е по-голям. Като обем е Дерек, по-голям. Хади, трето и четвърто
Симпсон и Андрю Джак. И Симпсон и Андрю, да. Мисля, че те ще са там. Пето слагаме... Този мисля, че е Ник Уолкър. Ник Уолкър. Пето Ник Уолкър. Брандън Къри. Брандън Къри, мисля, че след шестицата, за съжаление. Аз го харесвам много. След шестицата? Мисля, че е към седми, може би. Мисля, че той и Хънтър ще са някъде на кантар. Между 5 и 6. И Хънтър на мен ми липсва малко детайли, искам да са по-детайлен. Да. Доста му липсват. Липсват му. Ама и него го бутат. Ими баща му е име. Има много сериозна серия, той е спонсор на събитието. Да. Участват в Експо и така нататък. Така е, спор няма. Няма как да го пропуснат. За съжаление, има и такива субективни фактори, които... 212, чакай, исках да видим, Нейтан Деша. Нейтан Деша, да, и той е добре. Нейтан Деша и Уилям Бонък, те останаха, да. Тия по-основните. Сега на едното създание от последните, първо беше Бонък, а другото Нейтан, те се размениха. Да. Смениха се. Значи тук говорим вече за 7 и 8. 7 и 8. Трудно е да ги подредиш, когато има толкова добри. Да, то много и то зависи как кой... ще излезе. Да, точно и това. Зависи кой каква кондиция ще излезе. Ние класираме спрямо най-доброто, което сме виждали. Да, и спрямо снимките. Нейтан засякахме на последното състезание в Испания миналата година, когато състезавах. Отзади, когато не борисваха. Ние го направиха втори тогава. Пръв беше Реган Граймс. Да, да. Обер пълен за... А това в Румъния? Пълен обер. Не, в Испания беше. Този стана втори, Нейтан, първи направиха Реган Граймс. Тоест Реган беше на месец максимум при състезание. А и Реган нещо го бутат чат пат? Има много последователи в Фейсбук, да ти кажа, в Инстаграма и мисля, че това играе роля. Ти знаеш, че всички се бяхме наредили за боя, имаше опашка, може би... Абе, цялата зала обиколена опашка за боя. И аз виждам, че ще има опашка, защото от предната година беше пак същия номер. И директно след записването отидах да записвам за боята. Тъй като след малко отваряме. Чакам пръв да стане. Дойдаха едни жени, аз ги пуснах да минат първи преди мене. И отивам аз записвам и се показва на Реган. Има един случай от САЩ шапка, къде водят на Джей Кътлер подкаста. Не се сеща. Джей Кътлер води подкаста с един друг с брада. Да. Явно те са му някакви спонсори на това Реган. Вика, аз само да питам нещо. Викам, добре, не, заповядай. И почна да го записва. Кога да са Борисов, кога да такова, плати си му боя, плати всичко, ние всички чакаме отстрани. Он е Реган, въобще не дойде. Той си седя там отпреле, божеше някакви рубрики за Инстаграм, си говореше някакви неща. И ние се чакахме като някакви будари и така. Значи ги докарахме. Тогава беше голям обир. То се страше да е пръв. Нейтан Деша беше много по-добър. Обир голям. Самсон го видяхме. Аким. Аким, масата винаги е имал според мене. Последно време някакъв проблем, мисля, че има и с гърба отзад. Някакви тейпове тук слага по гърдите. И кондицията му е по-голям проблем на него винаги. Не знам що така. Доста сериозна маса. Кожата му е по-дебела. Цяло. Иначе масата има. Той Джон Деларос и той квалификация взема, мисля, че те ще са вече по-назад. Як е, и малка талия, има и голяма горе доста. Винаги куца нещо в детайлите. 212. Да ти кажа, 212. Миналата година, ако трябва да коментираме първи и втория, въобще не бях съгласен с... Верно ли? Да. За теб Кеона не беше за това. Изчаках да мине една-две седмици състезанието и намерих хубаво качество. Пуснах Давида, сложих и очилата. Викам Давида, хубаво, как стоят нещата, реално. Дадах му точно три пози на Кеон, по милост. Нали, защото на кантар бяха, ама да речем, че в гърба, примерно, нали, от заре някои пози ги взе той. Красив много. Нали, да не звуча хейтърски, има много красива структура, но гладък е той. Спрямо другия, Шон Кларида, но не е много натрупан. Много нисък вече. Много натрупан. Нисък и аз не го харесвам от тази гледна точка, обаче когато сравняваш снимките,
То отделно, виж, една инжекцията му се вижда на рамото, къде да, му стърчи на дясното рамо. Сега тия работи няма как да не са, това е най-големия форум в света, не може това да не играе роля са. Не може за един да играе, за друг да не играе, не сещаш. И точно за първия... Подобри той, между другото, доста формата. Хубав е много. Спор няма. Страхотен е, кръстът му е малък, нагоре много хубава V-форма има, точно като този много панадерек. И двамата така много малък кръст, нагоре става широк и красиво стои много. Затова спор няма. Но сравнявайки ги с другия, сравнявайки ги с... Това Flex Magazine са му направили. Сравнявайки ги с Clarida, просто няма тези детайли, няма ги тези детайли. Чакай да видя, аз Шон Clarida го бях извадил и него. Това са нашите момчета. Ей да го. Колкото да не го харесвам, защото е много малък наистина. Но съм го виждал на живо, доста не се чук. Аз на последна 2018-та той стана пръв в Далас. Той на трупа не стои много твърд. Станах трети, той беше като някаква играчка до мене. Викам, ще го бъркат с трофея. Те бяха едни големи трофеи. Той не може да си вземе трофея. Стана пръв, да. Много твърд. Твърд и доста голям. Ти видя и на Опан, когато седнаха с рами, те ги сравняваха с рами. Да, да, има да. Горе-долу сигурно 50 кг разлика. Но рамката му е по-събрана. Горе раменете да, са да. Му големи, но пък им няма ширина. Гърдите са му събрани. Когато състезателя е по-нисичек, няма ширина. Винаги така. Има детайли, няма ширина. Краката много ги направи. Винаги е така. Обаче... Той му се роди дете наскоро. Он е по-широк, по-прибрана талия първия. Може би това изигра роля, но реално когато гледаме... Тая година как ги виждаш? На кантар... Аз мисля, че и миналата година това трябваше да е пръв. Шон Clarida, мисля, че тази година... Не знаеш ако се е реално всичко, аз залагам за той да е пръв. Шон Clarida. Да, да. Нашия състезател... Радко. Радослав. По-любопитните от вас могат да посетят сайта tribbles-bulgarian.com и да разгледат пълната гама от продуктите, разработени от господин Савчев. Радко направи много хубава форма тази година. Аз мисля, че там беше най-добрата форма. Да, той успя да направи хубав сезон. Става просто, че успя да без проблем да изкара тая подготовка. Успея, надявам се, и с него да направя един подкаст. Радо тук много ми хареса. Те го сравняваха там с разни други състезатели, който имаше един, който се качи на от класик физик на 212. Тук дали го има някъде отбелязан. Ето го на тоя. Имаха доста сравнения такива, чакай да видим даже тук дали ги бяха тагнали някъде. Като структура двамата. Радко е по-добър от това. По-добър е, да. Mm-hmm. Имаше такива гласувания в онлайн. Да, с него и с Радо, но според мен... Сухичек е тук доста беше в краката. Да, но Радо стоеше по-твърд. И отзад, и на тая поза точно ги сравняваха, но Радо беше втори, него го класираха трети или четвърти, между другото. Така че поздравления за Радо и Радо... Малко не му достигна. Да, той, това му беше състезанието, на което залагаше да вземе квалификация за Олимпия. Може би трябваше да направи без състезания. Другия наш състезател Живко Петров, който всъщност ще успее да стъпи на класик физик категорията. Да, браво за Живко. Това мога да кажем само. Доста време се потруди за да отиде там, успя. Тая година само той. Тая година само той, да. Тая година само той, това са му преди състезания. Здраве да е, успех, да му пожелаем. Той е май вече там. Квалификациите, това му е стара...
Не знам как е той спрямо килограмите, дали има още да качва. Те нали вдигнаха малко да. Килограмите. Не знам, успя ли да ги напълни, защото той не е много нисичък. Има много хубава рамка, ако има още на къде да натрупва, ако има още килограми, ще стане още по-добре. Ама има голяма разлика и от миналата година. Да. Значи, че в основния период се турил, краката имат голяма разлика. Голяма. Не, че само били преди слаби, просто Крис тази година са различни. Крис мисля, че обаче там нещата са мисля, ясни. Мисля, че са ясни там, да. То Крис Бъмстед мисля, че са ясни. Те миналата година коментираха малко, че формата му била по-лоша, но тя колкото и по-лоша, да. Според мен те състезават там за второ, трето и нататък местата. Първото място мисля, че е ясно. Чакай, той беше към бум. И той стана баща съвсем наскоро. Да. Вчера пуснах да погледам нещо, казах, че имало трудности подготовката, нали? Освен детето, имало и други неща, с които се занимавам. Той е и бизнесмен стана. Да. Покрай спорта, той сигурно най-много пари направи от всички. Зави, къщи. Не успя да направи, да стане легенда. Успя, да, успя. В интерес на истината. Но тази категория е много гледана. Има може, доста хора, които не обичат големите културисти, харесват малко по-така малки или да наричам, не знам, той не е малък, ама по-леките. По-естетик, по-естетично да. Стои, малко така се доближава до физиката на Арнолд. До тези старите, да. Да. Има доста хора, които са си така затъжени за старите и си го харесват много. И е добър, той си е добър много. Мисля, че тази година пак ще е пръв. Кое е нещо, което движи в тази индустрия според теб? Така че да успеем и ние да се интегрираме там. Не можем да ти кажа. Има ли тайна някаква? Трудна работа. Трябва се мускули, да си имаш. Друг ми харесва мускули. Това е грозно, това е грозно. Извън състезателна форма. Повече състезатели не са чак. Трябва това да ти е работата. Това е истина. Ти сам го виждаш и по тебе си. Като те попитах, що не състезаваш, ти кога? Не е сериозно. Кво? Мускулите ги имаш, то не състезаваш. Защото е много бачкане. Еми, това е отговора. Много е бачкане, няма... Няма нищо на среща. Да. Еми, това е и там. Ама мислиш ли? Да, разбира се, това е насякъде. Аз по себе се виждам. Аз ти казах, че когато се класирах на Олимпия, бях младия, най-младия. Реално най-перспективният за бъдеще, за развитие. Без травми, си още нямам травми. Ама там нататък. Всяко едно иззъне, което съм правил, на мен ми е било за 4 месеца. 3 месеца, 4 месеца. Това от година, 12 месеца, аз съм културист, 3 месеца или 4 месеца. Така не може да се развиваш. Даже аз на последните създания, къде аз се втори, трети. При тебе има нещо, че ти трябва да държиш категорията, защото ако дръпнеш нагоре... Да, не ми се налага да правя основен. Реално, другия вариант е да избухнеш... Не правя нищо. Другия вариант е да избухнеш тежко за една година, за да можеш да излезеш на да, опен. Да, трябва цяла година да си културист. Да си културист. Да си културист, да. Тук от цяла година подкаст, да си културист. От последния подкаст, където направихме с тебе, съм се надъхал и съм динал храната. И ти казвам, че 2 месеца мисля, че минах от тогава. И ям сериозно, нищо ти карам натурално. Що ми на тебе сме успели? Аз съм се стегнал. Ще трябва аз да се мотивирам и аз да почна да се август дием. Месец видях, че има Мастер Олимпия в Япония. Чакай, тя след колко е? След 40? Една година? Да, ще е 40. След 40? След 40. Аз с януари ставам на 40. Почнал съм от преди 2 месеца. 2025-та може да излезеш на мастерс. Да, имам такива планове. Ако направя цялата година като културист... Кога? 2025-та? Ама ще излезе на Open вече. Ама тя кога е Япония? 28 август. А, август. Има време. Има точно една година. Точно една година. Нали, да имам време да кача, да направя каквото трябва. Защото аз в основен период не съм правил от сигурно 10 години. Мускулите си ги имам и само релефявам. Само релефявам, а то така не става. Чак, трябва се стедра целогодишно. Септември свърши, октомври, ноември, декември. Януари февруари, основен период. Даже. Февруари. 5 месеца мога да направя. Хубай. 5 месеца, сега колко килограма са? Сега съм 112.
122 съвсем спокойно. Да, спокойно. Да, това е натурално тегло. 124-5 мога да ги направя. И 107-8, ако излезна направен, мисля, че ще е супер. На моя раз, достатъчно. Да, и тук сега трябва да го съчетаем с поп-фолка. Да направим едно парче и да видиш нещата как ще избухнат тогава. Миналата седмица бях на едно мероприятие в София и на един рожден ден. И пинах едно-две уискита. Имаше оркестър. Оле. Викам, дай да спея някаква песен. Айде. И още казах да пееш, че изкарах едни телефони да снимат. И певицата дойде и вика, ако се търсиш работа... Не излязва, нищо не съм видял. Аз им казах да ни качат. Ма певицата каза, ако се търсиш работа... Коя песен изпя? Продавам се малко. Зелени пях, те са очи зелени пях и Верувам у любов, сръбска. Една изпях. Става е така, за шоу е готино. Ама за професия не, аз ти казвам. Тъкво съм се отървал. Виж, не, искам да ти кажа, че за да извлечеш максимума сега, примерно, ако тръгнеш да се готвиш за мастър Олимпия, трябва нещо да се измисли друго, за да се завъртат нещата и да вземеш максимума от всичко. Иначе само да излезеш на едно стезание... Скучна работа. Ами, просто. Първо, странно има... Всичко се случва в София, човек. Да, бе, да. Така е. Новините по цял ден само за София се говори. Нищо няма в провинцията. Ако се обърне някой влак някъде, тогава ще се чуе нещо. Сам човек да тръгне да си развива социалните мрежи... Сложна работа. Пак не става. Не знам, трябва нещо да се измисли. Ще го обмисля. Трябва да се измисли нещо. Ти почта всеки път да ме надъхваш така. Айде, разбрахме се, аз ако направя ти песен, ти ще изгледаш на стезание. Да се стискаме на ръцете. Но да го обсъждах, какво се. Ще почна да се замислям по-сериозно по предложение. Мускулите ги имаш, ако? Не, сега, смисъл... Мускулите е ясно. Мускулите ще ги докараме. Въпросът е как ще направим колаборацията, така че примерно ти излизаш на Мастърс, аз трябва да изляза тук на поне на Балканско. Аз тук няма да излизам. Да, ти не. Да. Ти не. Аз не. Аз примерно ще изляза на NPC, примерно да кажа. Става. Не знам, на мога, на класик физик няма да се случи нещо. О, класик физик, ти трябва да умреш гладен. Не е за тебе този класик. Или за мене. Значи ще изляза и аз ще изляза на ветерани в такъв случай. Няма лошо ли какво? Да. Въпрос е да излезеш. Хайде, че Краш Сарафов няма конкуренция. Няма конкуренция. Той не спря. Не спря, да. Аз да успях да го прескоча на едно стезание. И гледай каква мотивация му дава. Натисна сериозно. Жив и здрав да. Сега не ще даже и да снимаме. Краси! Аз миналата година му казах, че ще ходя при него при ветерани. Той вика, те са след 45. Викам, не са след 45, след 40 са. Да. Мастърс в Япония. И в Япония, Ватко. Токио, не съм ходил там. Кой ще го отрази това? Никой. Освен наднормал, естествено. Да. Не е малко, какво? Не е малко. То ние така ли, че тук на български се говорим? Еми, да. Ти субтитри не се пуска още. Има автоматични, но... Ще не се смеят. Еми, има време, виж, тогава една година. Нека се разрастваме се. Какво се? Ще видим. Ще помисля по въпрос. Какво, хай, ти помисли, аз ще помисля. Индустрията, фитнес индустрията е странно нещо. Толкова много хора, толкова много марки, брандове, хранителни добавки. В същото време в световен мащаб не знам колко милиарда е оборота в фитнес индустрията. Много. То са добавки, то са дрехи, то са фитнес оборудване, то е дигитални услуги. Не знам още какво. Настилки. Лошото е, че стана така, че за да състезаваш и за да имаш пари, за да си успешен в този спорт, не е задължително състезаваш. Факт. Е, това е лошото. Да.
И тия повечето хора не се дават зор. Заради социалните мрежи. Заради социалните мрежи, да. Всеки си изгражда марка около себе си. Той става марка. Да. И тогава решава някой да го спонсорира. При беше друго. Сега реално не си на първо място културист. И после рекламно лице. И после рекламно лице. Сега първо трябва да занимаваш с маркетинг, да рекламираш себе си и културизма да ти е второ, на второ място. Не знам. Аз съм, може би, от по-старото поколение, не можа да се пречупя. Кофти е така. Той и Крис Бъмстед това казваше, че последно време толкова се зает да се занимава с други неща, че се чувства, че не е културист вече в един момент. Факт. Трябва да си време. Е, това обсъждахме и с теб. Трябва да си време за тренировки, за подготовка, за почивка. Според мен трябва екип. Трябва. Защото иначе няма как. Мисля такъв, че ако ти ръководиш на едно нещо, или примерно ти задачата ти да се готвиш тезани и да печелиш. Това е работата. Да. Но трябва екип, нали, който да движи другите всичко неща, останало, защото ти няма как сам да направиш всичко. Нали, а всичко са разходи, нали, допълнителни вече. Да, аз се опитах да ги съчетавам нещата последните години, но доколкото можеш. Защото режими, аз съм писал режими до 4 часа вечерта, от 1 до 4 пиша режими и в 8-9 ставам, карам децата на ясла, детето, на детска градина и оттам кардио, марш и почва деня. От 4 до 8, 4 часа. 4 до 8, 4 часа. И следобед, и това го издържам. 3-4 месеца няма проблем. Ама кога трябва цяла година, как да стане? Нали? Дава си зор за някакъв период от време. Ще чакаш децата да тръгнат на училище. Малки е сега тръгнали на ясла. Да станат 8-ми класи. Много ще устарея. За мастър се. Много ще устарея до тогава. Еми, трябваше по-рано да ги направиш те деца. Трябваше, ама... Жената беше малка тогава още. Моята е малко по-малко от мене. Чакаха да поразни. Щом е малко добре. Да, да. Щом е малко по-малко добре. Така. Значи, вика, ще спеем няколко песни там на партията. Няма проблем, бе. Трябва да мислим някаква. Трябва да е нещо различно от фитнеса. Явно ние не можем да се интегрираме там. За това, ми... Да, трябва да е нещо по-различно. Прав си. С добавки, с това съм това. Трудна работа. Нещо по-различно трябва да е. Нещо по-различно от общоприятото. Знаеш какво аз сега се сетих в? Ще трябва да направим дамски дрехи за мъже. Ще гледам, че е много популярно напоследък. Бе, гледам, че се снимат клинчета на дупене. Щото мъжки дрехи за жени не е толкова интересно. Да. Но напоследък да белязвам много госпожици с бради, става все по-модерно. Готов ли си за хейта? Да не задълбаваме. За хейта готов ли си? Да не задълбаваме. Защото ще има доста тема. Хейт. Ние ги отказахме. Иначе Америка за България може да ни подпомогне. Веднага ще станем евроатлантици. Нали? Да, как? Отказахме ги хората от състезанията. Казахме им, че няма смисъл, нищо не се случва. Ими... Освен разходи. За съжаление, малко така се случиха нещата. Доста хора, ти само виждаш по себе си. Всеки вика, няма спонсори. Той няма едно състезание, няма две състезания, иска спонсор да има. И къде по Олимпия ходим, нямаме спонсор цял живот. Трябва да ти е работа. Трябва да ти е работа, за да можеш да се посветиш, за да се отдадеш както трябва, професионално. Както всички останали. Ето, ти се опитал в фитнес зала си направил. Направих, ама за престиж. За престиж общо. Само за разходи, викаш. Само за разходи, да. Няма толкова трениращи. Какво да кажа? Аз съм в по-малък град. Ама той в големите градове пък са много залите. Големите градове са така, големи зали. Пак... Повече зали, по-големи, да. По-ефтини. И аз като направих тази зала, си мислех, че нали, аз се правя за себе си. И похарчих, не гледах общо взето колко харча. Похарчих прекалено много за уреди в тази зала. Реално няма избиване тия уреди, които съм ги взел. Тия уреди могат да бъдат конкурентни, в който град да се премести залата.
ако трябва да променя мащаба на залата, трябва да се добавят повече кардио. Ако искат да тренират. Много кардио. Сега да им се тренира, да. Но повечето правят лъскави зали, красиви, хубави, на външен вид, с никоя ефективност. Аз искам да направя нещо по-различно. Ефективност, доколкото имат много клиенти, имат. Да, нещо от турици, като го видиш, красиви, хубави направени, заличка за всеки, приветлива, нали, готина, спор няма. И като сидиш, като дръпнеш един път, уреда, и ако малко от малко разбираш, то е лошо, че повечето хора не разбират. Е, там е проблем. О, да. То... Повечето хора не разбират. А за онлайн тренировките, какво ще кажеш като... Ами аз основно с това се занимавам. Основно с това? Основно с това занимавам. И съм оптимист, понеже хората са много доволни, аз никаква реклама не съм правил на онлайн тренировките, обаче... Аз така на етап почнах покрай културизма и ти като напишеш на 1, 2, 3, те като са доволни, се похвалят на някой друг и общо взето така тръгна всичко. От само колко себе клиента си. В момента работиш? Имал съм, нали, то зависи колко активен съм в социалните мрежи. Ако слагам повече материали, има повече клиенти. Ако да, споделям по-малко, има по-малко, но под 40 човека на месец не съм падал. Верно! Имах един месец 200 човека, като се готвих си занят тогава, като ти казах, че под... Работех от 1 до 4 цял вечер. 200 човека имах една зала. Един месец имах 200 човека. Ама се отрепваш от работа. Да. Отрепваш от работа. Да. И това си е работа. Ти трябва всеки да му видиш килограми, тренировки, хранене. И то това най-малкият проблем. Ти му задаваш, нали, спрямо условията му, правиш максимално близкото до негото, но после се почва с едни въпроси. Да, да. Те въпроси тормозят после. Да, да, да. То, примерно, като имаш 200 човека, той по един въпрос да ти зададе. И то да са ужас. 50 в деня, другия ден още 50 и... Всяка вечер, като се напишеш съобщенията плюс 20 и почвам отзад напред. Карам. Първо отговарям на всички, тогава работя. А ти как? По мейл или вайбър или... На имейла и на имейл dobridelevteam@yahoo.com и на страницата. Страницата и Инстаграм. Фен страницата и Инстаграма. Там. За сега не съм правил сайт. Това е супер. Чудесно. Това ми е основното нещо, което се занимавам. Дай ме като тиш банката, като кажеш, искам първо да инвестирам някъде. И те като си кажат, покажи ми какъв доход имаш. Да. Ти нямаш доход. Реално, нали? Това аз не съм решил да инвестирам в нещо. Защото... Примерно не искам да кажа, че това примерно го правиш този месец, да. Ама примерно става нещо, не качваш един месец нищо в социалната мрежа и вместо 200 имаш 100 човек. Да, бе, да, не, отлив има много. Има моменти с отлив, един момент, да. Нали... Но аз в последно време, ти кажа, даже не работя толкова много хора. Имам около 3-4 човека на месец, обаче се поддържат всеки месец, което е достатъчно, да. Аз опитам някакъв баланс да имам от всичко, защото пък... Ако работиш повече, поне остава време с друго. А то крайна сметка не трябва да го живеем живота. Така ли, имаме деца. Трябва да сме там. Защото то времето си върви. Някакъв баланс опитам да докарам. Между работа, тренировка, семейство. Някаква цел имаш ли конкретна? Не. За момент. Освен мастерс в Япония. Да сме живи и здрави. Още не си го решил, да? Да. Е, за сега се готвя. Смисъл, почнал съм да се храня, ще излезна, ако изкарам цялата година така. Просто сега в основен период винаги съм карал отгоре-отгоре. Сега съм започнал да се храня, вече си тегля всичко. Другото, основният период е доста трудно. Той е най-важният. Той е най-важният. Аз от 10 години не съм правил такъв. Трудно е да държиш висок метаболизъм и да си гладен. Да, и ти... храната. Ти, примерно, докъм 120 ще ги докараш, ама примерно, ако имаш цел 126, да. 128 килограма, там вече нещата... Абе, зор ще е. Даже имам предвид, че да стоиш гладен е по-лесно, отколкото да едеш толкова. По-лесно е, да. То ти става тежко, то ти не можеш да станеш от едната врата, да стигнеш до другата и ти искаш седнеш и се почиваш. Трудно е. Трудно е. Ако беше лесно, всички чаха да са яки. Не си? Той след 120 почва да става трудно изпълнението. Не знам хората ли осъзнават, ама ставам доста трудни. Обикновени неща стават трудни. Да си завържеш обувките, примерно. Да, примерно. Айде, обувките ще ги вършим, ако не пускаме корема, ама...
Ама с парето ми е проблем, аз с две възглавници спа. Една на врата, една на ръката, да не се смачкам. Да не изтърпиш. Ако съм имал някаква травма, нещо ме е заболяло, рамо или врат, винаги било спане. Верно ли? Не от тренировка, да. Два-три пъти съм имал някакви болешки по-сериозни, където пълно няколко седмица не съм можел да тренирам. Винаги са били от спане, не от тренировка. Или премного натечене нещо си бъде. Еми да, ме е горещо вечер, винаги от вид спа и ти като се готвиш, като има много работи, като правиш и кардио по два пъти на ден и той е жега винаги постоянно. Ти си винаги в енергоразход. Ще трябва да вземеш някой да те завива. А, бе, аз имам кой да ме завива. Не дей така са. Не дей пуска такива интриги. Ще трябва да будува жената да внимава да не настинеш. Няма, взел съм със сериозно сега в ръце. Ако нямам травми, ако всичко наред върви, по принцип качвам. Да видим. Имам още 4-5 месеца. Кога почваш с препаратите? Още месец и половина, два сигурно ще почина. Искам да направя хубава пауза, не 6 месеца да... Ще да съм барал и тогава. Нямаш време, момче. Имам. 5 месеца, правиш основен период, още трябва 2 да месеца, почнеш почина, утре. Имам. Аз съм почнал да се храня. Аз съм почнал да се храня и да тренирам както трябва. Добре, давам ти 3 седмици максимум, да знаеш. 3 седмици до средата на октомври. И от октомври, ноември, декември, януари, февруари, 6 месеца. Ноември, декември, януари, февруари, март, даже мога да изкарам. 5 месеца, стабилно. Април, май, юни, даже юли, имам време за квалификация, някаква трябва да мина. А, да. Някъде. Верно, че и квалификация. Има време. Имам 5 месеца, 6 месеца, но почти половин година. Да качвам, толкова не съм правил до сега основен никога. А не никога, ама от 10 години насам не съм правил. И взимаш мастърс и какво става? Нищо какво става. Той дори са вкъщи, закичваш ги на стената до другите. До другите, да, и това е, какво става. Лично удовлетворение. Ме е кеф тренировката, да си спазвам в режима. Това е кефа. Кефа не е, преди, не е на края класирането. Защото ако сме гледали на края класирането, до сега много по-малко сме взимали задоволителни места. Преди беше яко, ще излезат снимки сега в Мускули Фитнес, ще излезат снимки да, в Олимп, ще има интервю. Да, да, да. Липсват тия работи, ти кажа, липсват. А сега всичко е в социалните мрежи и в да. Това. Но аз имам години, където съм се готвил, имах 2021, ама една година се готвях за състезание и 2017 през състезанието реших, че няма хоря, че няма смисъл, никакъв и не отидах. А това ми беше май най-добрата форма тогава. Чат викаше, защото му казах, викам чат, мисля да не ходя тази година. Имаш ли нещо, ще се разсърдиш ли, нали? Викам снимки ще направя и да приключвам. Викам, защото не виждам смисъл въобще. Това беше и по ковида тогава. Към къде да ходя се занимавам сега по летища, да се досвам с сертификати, глупости, да. Той вика, няма се разсърдя, но вика да знаеш, това е най-добрата форма за сега. Аз въобще взето 21 дена преди това, 3 седмици преди това бях готов. Вика, това ти е най-добрата форма. Викам сега, къде да се досвам, че 3 седмици, ма 3 седмици най-гадните накрая. Да, не, ма цяла година, човек. Еми, вече кажа, сега съжалявам, че не взема. Еми, да. Толкова, нали си като се гледам снимките, да сравнявам формата. И за 3 седмици... Бе, може да било за хубаво. Може да било за хубаво. Да, естествено. Някаква да травма. Кой знае, да, бе, естествено. Да. Травма, проблем с пътуване или нещо и така нататък. Може да е било за хубаво. Ама така, ти сам виждаш, че полза няма от тези стезания. Трябва на тебе ти е кеф да направиш спортна злоба. Трябва да имаш спортна злоба. Това е. От спортна злоба. Няма ли някой дето да искаш да го победиш? Нямам. Никой не мраза толкова. Нямам така. Не е така да застанеш до Андрю Джак, до Симсон Далда, да им кажеш бегайте, пилци. И да ги бия няма да ме направят по-напреде. Е това е лошото. В принцип, да. Аз съм на едната година, където се състезавах в Тексас, тогава начат състезанието. Мисля, че 9-ти направиха, не знам кой, 10-ти го направиха. И като мина полуфинала, те бяха полуфинал и финал, но друго. И като дори финала, нали, свърши състезание всичко, те ни казаха кой къде, нали, наградиха първите трима и нататък не се разбрал общо взето кой. Аз му викам на чат, ти разбрали кой се класирах аз?
И той ка, ми, в последните, накрая на финалната сравняваха с първите. С първите, значи се вика поне в шестицата. И аз казвам, да, добре. И то така беше. Да. Като гледам накрая класирането. И то смешното е, че аз, нали, имам реално снимки с, да, топа и като сравнявам формата, слагах са най-лошия случай трети, защото, нали, нямам име да речем. Те направиха Джон Ди Ла Роса трети, той беше много по-за назад. Ама какво? Нищо. Пиеш една студена вода, качваш някаква снимка и това е. Хората викаш, що така, викаш, не знам и това е. Не знам, що така. Те не разбират, що. Да, и това е. Искам да кажа на журито, нищо не разбирате, нищо! Много се, нали, излагат, имаше такива, много се излагат тия журито. Изцепки, аз паднах от смях, какво беше там на България, търси таланти. Имаше и такива, човек. Те верно, нали? То е вярно понякога, като виждам журито, те някъде кои са, на нещото горе-долу музика, разбирам. Като гледам кои са журитата, то е странно. Едно време навидаха да участвам на първия Music Idol. Да. И аз викам, Мария да ме съдя. Стигате. Дейте така се. Да, там е интересно. Аз може би ще направим един подкаст, но трябва да направим друг формат за музикалното училище в Котел, да ми разкажеш някакви пикантери. Ще излязат там много звезди. Нови и стари. Те среди са пълни там, с не знаеш. Там е ужас. Кой къде чул слухове, сигурно половината са истина, знаеш. Ами, не знам сега. Няма да дигаме тази тема. Така, няма, да. Та тема, по-добре да отваряме. Добре, разнищихме бодибилдинга, посмяхме се. Отказахме хората от състезанията. Тренирайте за здраве и за добра форма за плажа. И това е положението. Де факто може да станете фитнес лица без да ходите на състезание. Еми да, последно време така стана. Да. Но аз имам момченца, дето съм викал, искам да ме тренираш ти. Викам, бе, не готвя хора за състезание. Той вика, аз искам просто да мога да кажа, че ти си ме тренирал. Защото после вика, искам да мога да ставам треньор. А като кажа, че ти си ме тренирал, викам, няма, мерси. Ами трябва, значи, да направиш школа. Добри Делев, като Димитър Бербатов, примерно. И заслужава ли се да споделяш информация за толкова пари, като брат, може да се държи за тебе си, само ти да имаш. Ти виждаш, аз поделям информация с тренировките. Да. Имай предвид, че няма хора да я видят, разбираш ли? Да, знам, бе, знам. Ти дори да му го покажеш в ръцете, да му го дадеш, все едно да ми дадеш на мен една цигулка сега и да чакаш да ти свира нещо. Няма как да стане. Понятно ме, нали, гледам и по залата какво е. Викам, ако на времето имаш един такъв як в залата, кой да тренира, само да го гледам и да се записвам какво прави, ще да стана извънземен, само така, да гледам. Че, ако искаш да показваш, нали, смисъл такъв, че аз, нали, се опитвам нещо, нали, то не е казано, че цялото видео е нещо, което, нали, едно там, две секунди от това нещо то може да, да е нещо, което да. Да е нещо, което да ти промени начина на трениране и на поглед към на движението, за да има смисъл, нали, да го гледаш. Но пак има смисъл, не казвам, има, че няма, да няма, но трябва да го правиш на добра воля. Аз съм виждал много хубави работи при тебе. Аз също ти гледам видеята. Абонат сам ти да знаеш. Радвам се. Винаги е хубаво, има какво да се научи от това. Аз до този извод стигнах, че... Така е, верно. Къде е? Добре. Ще минат нещата, ще мине живота и по-голямата част от него, да кажем. И твоите деца или там някой покрай тебе изобщо, нали, съвсем по друг начин ще му протече живота, да. И това нещо, което ти си го знаеш и което знаеш, че с, нали, може да от помощ на много хора, ще го затвориш в килера, деца вика, и няма да го да видиш. Да, съжаление, така, да. А и то не е за всеки смисъл такъв, че, нали, ти казвам точно това. Ти може да показваш, но като няма кой да го види, ти няма да, смисъл, след време, нали, това нещо остава и 100% на някой със силно ще му бъде от полза. Да. Не знам, според мен е... Много хубав гледат, ама не виждат. Да. Общо взето много е така. То и с музиката, смисъл, такъв сега ти като слушаш една музика, ти чуваш много повече неща, да, отколкото аз, нали, мога да чуя, като така е, да, не се занимавал с това. Но...
Мисля, че трябва да има приемственост и хората да, да предадеш това, което е. Сега първо Чат Никълс. Ще мине време, никой няма да, да го е чувал. Ми аз когато взех да работя с него, той беше позалязал, да ти кажа. И като го питах, като го питах по интервюта, ти май беше спрял да се занимава за известно време, защото така той вика, имах две деца. Знам, вика, че времето ще замине и те ще да пораснат, вика и да. След това вече взе да, да се занимава и пак се върна там, къде ти беше. Ти видял Рами, колко треньори го смениха? Денис Джеймс беше първо, после Джордж Фара, после Крис Айсето, да. Всички се изредиха. Накрая с Чат стана Олимпия. Да. Значи извода, гледайте семейството, децата и здравето. Да, културизма е до време, здравето е за винаги. Това тяло ще трябва да усуркате още известно време. Да, да. Така е. Направихме прогнозата за Олимпията. Ще ги начаткаме после на това. Ще так, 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 да. Тя ще е една седмица след като излезе подкаста, така че ще, ще има време да, да може да направим едно такъв едно обаждане по скайп. Няма проблем. Да изкоментираме Става. Резултатите. Става. Да ги понаплюем пак. Ага. Става. Те тогава разбирачите почват, той е бил много як, он е бил много як. Да. Но на живо е различно. На живо е различно, да. Да. На живо е различно. На живо е съвсем различно. Mm-hmm. Но това не пречи ние тук като махлянски клюкарки да си, разбира се. Да си клюкарим. Абе, със сигурност ще разбираме повече от мнозинството. Така че коментар. Най-малкото. Това, че ти си бил там и долу горе, може да си представиш това как изглежда и на живо и, и се движи, е нещо, което може да ти даде много правилна преценка за реално класирането. Да. Еми, така. Продължаваме. Ти обещаваш да дойдеш да направиш една серия като битката за Мастър Олимпия. Ще направим пак, ще дойдем, ще направим. Да. Залата, между другото, е доста добра. На мен ми хареса оборудването. Ние ще се получат доста интересни тренировки. Така че продължаваме напред. Не падаме под дух. Благодаря за гостуването, т.е. благодаря за гостоприемство в случая, защото ние сме тук на чуж град и керамидите бият, така че по-спокойно. Благодарим на спонсорите, естествено. Шервайте, споделяйте, коментирайте и очаквайте новите епизоди по градовете. Чао!